Здравейте, приятели на SCOMTV, аз съм Рос и това е мода, следващия мод в Это GTA San Andreas. небольшая история началась здесь, в баре Която тысяча се и казва одна бутылка. Следващия мод да наречем Отжилок пил Мъшрумия. пиво и предавался мечтам о Така, крутой това ще гад. го пропуснем заради руското аудио, нещо ли ме кефи като цяло. Ебать, копать, как Groove Street-то изменился, йо. А, Groove Street се изменил. Прошу чувака там, чёрт чему. Окей, даваме газ напред и за такива гъби явно става дума. Има един проблем. Окей, нека да започваме. И шуданът тъжки, трябва да го докосваш. Окей. Това гейм овър ли трябва да е? Добре, ям трябва да отида там. Вау, Groove Street! Groove Street, не си я... Всичко изглежда променено на тази улица. И това са близалки. Добре, нека да... О, добре, прибихме го. Охо! Береги спортсмена! Всичко ли сте на святка ни, бе? Браво, браво! Иди спортсмена в матч. Красота! Noodle Exchange! Добре, хайде да ходим вече там. Отомсти за меня! Сметни! Ебать того не рил. Ей, гатина! Охо! О, ще трябва да бил с тях! Давай, давай! Мачи спортсмена, чувак! I'm gonna... Бей его, бей! Бей сильнее! Аре, боксерчета! Аре, пулевчета! Аре, бе, кличкота! Ама... не е много често, хучам! Йес! Единия падна! Втория падна! И сега остана с Левски! Само срещу Левски! Бум, бум, бум! Йеа! Малфака, много съм луд! Направо влизам в Мъшрумия! С гръм и трясък! А това какво е? Майко... Показал им... Да, добре, добре. Groove Street, мадафака. Така... Outlook решил твою проблему. Говори, чувак, где дури взять? Да му... Да не говори за тревата. Мале... Те, които са правили мода, са били яко на трева. Яко на пушени. Они ушо в тыканом районе. Добре. О! Какво? Information. Aim to look at my feet. If you want to talk to stereo man, stand him. Десен бутон, така. Чай, как да го... А, ето. Пауз. А, това може да е винаги до теб. Той винаги ще е до тебе. Все, хвайт за мной ходи, чувак. Ай, стой тука. Вау. Добре. Това е... Тук ще има билки, май. Мали... Тук... Те, които разбират от трева и простоти... Сигурно са им се напълнили очите. Колко е часа? 5. Почти 5. Какво става, хора? 1, 2, 3, 4, 5. Това е супер странно. Сега ще отиде. Е... Вау, чакай соколи. Мадафак. Вау, вижте какви готини къщи има. Тук не спят хората обаче. Мизерия. Няма техника, няма нищо. Охо, я вижте там какво има. Не, междуто не си е много готино направено, но този мод най-ново ми хареса до момента. Return to eat. Слъж, чувак, есть пожрать, бля. Чувак, чувак. Дай да хапнем малко. А мне лучшая каша в мушру. На, попробуй. Еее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 
Да, този изплю вътре! Майко! Ай, не аз... Що се пошло плюш вътре? Е, аз спри, бе! Ааа, ти ти за урок. А, той умре, окей. Okay. Така, това пък какво е? Телевизори, прости. Интересно ми да ще открием някакви оръжия. А какво става долу, бе? Айде, бе, вижте каква лодка, вау! Е, гати якото човек с калинка вътре. Не! Да, тук мога да запаметявам играта си. Супер! Нека да запаметим. Често казано, в момента играта... като цяло... ме грабна лекичко, така че ще поиграя още. Така, аз в най-хубавия момент. Умря ли? Ти плавать умееш, чувак? А до этого идиота доза на кармане. Да прыгай же, чувак, доза... А, трябва да му помогна! Да мы пошутили, чувак. Откуда у этого идиота доза? Ну, поплавай там, остудись. Какво? Било е шега? И то е умрял? Дееем, сори брат. Така, нека да отидем сега тука. Краставици, езве. А това мисля, че между другото... Е, тука, тая тузарска къща на някой... Ехе, че и телевизорче си има. Бре, бре, бре. Е, тука следващата мисия. Я да си видим тук къщата преди да навлезем в следващата мисия. Така, нека сега да дойдем до тук, да видим каква ще бъде следващата мисия. Само че те руснаци не мога ги слушам в момента. Слышь, здоров, чувак. Я тут Хеллоуин, знаешь. Это не ты случайно, я. Dude, are you Хеллоуин? Допустим, чувачок. Ну а ты да, собственно, кто? What the f... Да ты чё, чувак? Да я же крутой гангстер OG Lock, йо, чувак. Ну, только меня не прёт совсем. А чувак зреба сказал, ты знаешь, где взять. Окей, okay, ще го пропуснем това, просто защото не мога да го слушам. Иначе виждате хората, не всички са променени, тъй като тези простутки си ги имаше в оригиналната игра. Така, сега, окей, трябва да стигна чак. Окей. Okay. Трябва да дойдем до тук. О, трябва да се бия с тях. Добре, чай да пребия само простутката. Ей, нямам следваш! Нямам следваш! Нямам! Нямам стока! А така. А така. Айде. Ядем сега. Момчета, тук ме прати един пич. Ще трябва ви бие всичките. Какво става? Оператор е той малко те е да пушен. Какво? Дяволите. Том по дяволите има такава музика. О, мале, то с бухалката, ако го прибия сега... Ако го прибия сега... Майко, елате ми сега! Букуци! Така, трима сам, аз имам бухалка вече. Така, спокойно всички сме напушени! А ти? А ти какво правиш? А, последна си викаш, а? А, мършал! Окей. Okay. Така... Pick up the pumpkin. А, ама трябвало съм да взема тиквата, о господи! А, десен бутон. Да, между другото, къде са полицаите в тази игра? За сега поне не виждам. Неси, неси своя тъкво, не отвлекай се. Ventura PD Mad Dogging 2. Бип-бип, нося! Какво? Откъде се появи този? Това пък откъде се появи? Така, това е квартал, в който не съм бил до сега.
Не, не, няма такъв мод, просто. Така, господин Краставица, заповядайте. Прекрасната тиква. Ал Джулах решил твоя проблема, чува. Вот твоя тиква. Я спас ее от вандала. Щастливата тиква. Чува, жаль, что тебя не прет. А давай не томи уже, еп. А короче, я тут с одной стриптизершей недавно зажигал. Она подогнала, а где взяла, не знаю, бля буду. Она все время крутится в Кератсайде вокруг шеста. Кератсайд? Трябва да им при някаква стриптизерка. Кератсайд. Не, оф. Добре, там също са, ако искате още, аз съм на вид между другото, а това голямо едно ли е? Господи. Тя се плюва. Така, ако искате още на този мод да правя клипове, пишете, аз съм... Защо е тук има такова? Навица много да я цъкам, тъй като ми е доста забавен. И това още се ето, надявам да стане нещо по-интересно по-нататък. И ще видим за следващия клип, до тогава. Сега ще бъдете смазан! Стана.